Здравейте, потребители от Unbox 7, аз съм Знака и с мен е Сашото. Да. И това ще бъде walkthrough на играта The Witcher 2. Поне ще се опитам, или поне ще играя до някъде, до където мога, защото има някои части, дето са така непосилни за мен. И скипвам някои простоти в началото, дето са. И се надявам да мъчувате, защото звукът на играта е прецакан. Естествено ще гледам някои клипчета от самата игра, но някои няма да ги гледам. И тук виждаме как бягаме и сме запахтяни, все едно са ни изморявали в легото до сега. Дори героя ми се държи за гащите. А не за кое... Ай, как се спъна! Говори нещо, е Сашо, аз нарочно ти звъннах тъй, да му и да се връзва някакъв разговор. Разкажи се, представи се на хората, ти не те знаят още. Тъй, това го скипвам. И тук са нахванали в някаква килия. Те си играят нещо, какво играят, не ги знам. Секундичка. За всеки случай просто. Така с... Ще го намаляя така. За всеки случай просто да мъчувате, защото не знам дали ще мъчувате. Пак толкова се окаже някакво много тихо. Тъй, скипвам ги тези работи тука. И сега влиза един пич тука. И ще говори с мене. Аре бе, човек. Кажи ми нещо бе. Зато и това добавях в разговора. Ока, няколко. Как ти мина днес къде... Как ти мина днес къде не на училище? Гадно. Тука в тая игра има... Нещо яко, че мой си избираш какви фрази да ти кажеш героя, от това зависи как ще се разви по-нататък играта. Има мисии, в които ако кажеш нещо, примерно по-нататък има една мисия, дето отиваш там при нещо като барон и там той си има охрана от 5-6 човека. И ако избереш там грешната фраза и да нападат всичките, пък ако избереш вярно да се биш само срещу него и те. И скипвам. По принцип първите надписи са верните. Охо, знаеш каква е стената сега, човек? Гол съм. Гол съм в момента, хората. А не, не съм гол. А, имам панталони. Моя човек се държи за главата. Той го прилича на някаква шатра. И аз скипвам естествено, защото съм готин. И тук сега се обяснявам явно на моята любов. Не, знаете ли какво? Ще се усиля звука, защото пак сега не чувам нищо. Сега вече чувам догоре. Ще рендвам третия епизод на Special Ops. Само ще помоля малко по-тихо да говориш, защото... Какво правиш, бе? А? Какво? Какво ви кам правиш, че ти шуми микрофона? Не стила. Не, още малко усилвам. Още малко. Вече за да съм сигурен, че диалог волн става въпрос. Ейте. Бре, тъс мацка тук се увила с кърпата вече. Значи, ако не сте играли първата част на играта, т.е. The Witcher само дето е,
Вие сте един магиосник, който живее в средновековието, където естествено се смятало, че има магиосници и други простоти. И сега Сашто ще ни каже днеска дали имал някаква оценка на училище. Как? Шестица. По какво е? Домашен вид. Бре! Тихо сега, че тук най-важното. Аре, очаквах тъс да ми се съблечи нещо пред мен, а тя... Мразницата нищо не направи. Ехей! Бре, този път много малко в опаса вадената си игра, бе. Нищо. Ех, чакай. Сега трябва да стигна до един крал. Не, няма да се разберем тъй. За последен път оправям звуците и ги правя и така. И така е. Щото не знам как ще се чувам и как ще се чуват самите звуци. Сега това е крал. И този клип същевременно не знам дали ще за да сплеш или за моя профил, ама... Квото такова? Откъдето го гледате, значи и там. Ти, Сашо, викаш на кво ще качваш? Special Ops, пак. А, Call of Duty. Да. What the fuck, човек, тук има някакъв си, но има боксерки на главата сложени, някакви черни боксерки, ето го. Ето е в средата, бах ти, човека. Си, но има боксерки на главата. С някакви смешни очила. Ще му викам стоям боксерката. Лати, газара. Не скипвам клипчета, защото тук се чуват най-интересните неща и да разберете в началото историята, за какво се разправя. Ето го, стоям боксерката, върви. Точно зад... Ей, този човек. А, къде изчезна, бе? А, ето го. Бах ти човека, е този. Не стига, че се облякал смешно ми и се промъква незабелязан. А, къв то се е? Този бая са го кълцали в лицето. Ето май мене. И не искам да има тъпи коментари от сорта на играй повече, говори по-малко. Приемете ме такъв какъвто съм. Аз ми е забавно да коментирам. Не съм свикнал. Нали те бе, Сашо? Да. Чакай, всъщност как да ти викам накратко, Сашо? Да. Добре. Ти добре ли мачваш? Мисъл, силно ли мачваш? Нормално. Не бе, защото се надявам да мачват клипа, пък ако не мачва, че бах ти фейла. Сега трябва да следвам краля. Това е първата ми мисия вече. Forgive my candor, your majesty, but I must ask... What fate await them, my children? Ей, защо го скипнах, бе, без да искам понавик? Съжалявам! Баях ти палатки, ти има за точно. Piss on the laws. I'll change them if need be. Above all, I'll not allow a man to venture a barrel to use my children as their banner. Your majesty is entirely within his rights. Ти да не снимаш момента. Аз ли не? And I have no other children. I see. This conversation is over, excellency. Please retire to your tent. Black one. Так какво ли щяха да ме карат да правя, хищно се сещам. Въобще, не се сещам. Пак ви казвам, ако се чувам тихо, усилете звука на клипа, пък се чувам високо го намалете, нали, виж се регулирате там. Тук просто ако бях отговорял, не, щях да фейл на мисията. Естествено, аз винаги съм бил от вас, ме. Откакто съм роден, съм от вас. Обаче забелязвам, че имам някакви такива котишки очи.
Варкулашки някакви такива. Ай, не ми се гледа ти. Та са е балистик, което не знам на български какво означава. Точно, ама нещо като така арбалетна машина. Средновековието, дето голяма машина са ползвали за да стрелят. Не знам как се нарича точно. Не е катапулт, не бе, подобно на катапулт, само че... Да, всъщност може и катапулт да е, сега ще го видя. Да, катапулт. Балистик. Да, сега трябва да ги прицеля така.